казахме петък е прекрасен ден, прекрасно време чувам от колегите, че ще има. Така е. И с нас ще ви бъде много хубаво. Криси е подготвила много ведра новина. Много ведра. И е обличам. Чакайте сега. Така, направихте ми едно така великолепно антре към моята новина, но тя е много поучителна, много полезна. Съвсем не е лоша тази новина. Живот е така, има начало и край. Сега, искам да... т.е. на вниманието, може би, на Здравното министерство, на рекламни агенции, които са ангажирани евентуално в кампания за така окуражаване на вакцинирането. Аз лично съм човек, който много подкрепя вакцинирането. Жоро, който стои до мене същия. За другите сега не мога да говоря. Ами не, и двете неща ги съчетавам. Но сега да ви кажа какво се случва в един град в Северна Каролина. Аз много харесах тази история. Движи се един камион по улиците, на който пише не се вакцинирайте. И разбира се, всеки мисли, че това е някакъв камион, наето, да речем, антиваксърско общество, което пропагандира да не се поставят ваксини. Обаче, ако се загледаш под големия надпис «Не се вакцинирай», знаете, че най-важните неща са отбелязани в малките буквички. Там изведнъж пише «Погребална агенция Уилмор». Това не е чак толкова така окуражаващо. Но, ти си казва, чакай да видя тая погребална агенция, какво прави, защо не иска да се вакцинираме. Хоп, търсиш в Google. И като потърсиш в Google, напишеш името на погребалната агенция, тя веднага те насочва към един уебсайт, където пък с големи букви пише: вакцинирай се сега, ако не, ще се срещнем скоро. Така, и оттам нататък следва информация много подробна за различните видове ваксини, за евентуални така странични ефекти, които могат да предизвикат, адреси на здравни центрове, където човек може да отиде и да се вакцинира. И погледнете по какъв нетрадиционен и нестандартен начин всъщност се рекламира вакциниране. Ама все повече бизнеси рекламират вакцини. Мен ми стана смешно, може да ден по радиото, едно казино дава бонус на своите клиенти, примерно еди колко си лева, ако си с вакцина. А пък имаш още един случай, който сега го забрави, докато го... Значи може от вакцините и паметът ти нещо. Може нещо и да се случва. Не, наистина. И то се отнася за... Нали, в случая говорим за ваксини, за рекламирането, на каквото иде. Нестандартният подход те хваща. Нека признаем, че ти днес физически присъстваш на панела, но... Да, възможно. Миша, сега ще го концентрираме, като види една красива дама. Да видя, да. Още една. Тя ми е и колежка. Аз съм мис, тя е мисис. Да, предполагам сме колежка.